Първият тираж медал е изпълнен от екипажите на самолетите майор Пламен Попов и капитан Петър Муков и наводеният майор Петко Димитров и капитан Дилян Дилов. Като са лепени един за друг. Между другото и четиримата са ми били инструктори в Долна Митрополия. Моите уважения. Значи ти трябва да си горд. Аплодисменти, дами и господа! Тези хора в където са научили нашия возраст да лети, нали така? Ел-39 Албатрос. Тръгват нагоре за изпълнение на горка с 20 градуса наклон на траекторията. 39 Албатрос. Скоростта тук е около 450-500 км в час. За да наблюдавате разпуска на двойката Ел-39. Разпуск! Водаческият самолет изпълнява горка, а воденият тръгва към съкратен заход за кацане на летище София. Да аплодираме двойката Ел-39. Марди, какво правиш, бе? Докато воденият се насочи за кацане, незабавно бомбонки ли? погледите Къде ги взе? нагоре. По земята ли? Демонстрацията на самолета Ел-39. Пилотира от това по